представители на международните финансови институции, част от тях деривати, пряко свързани с Европейската комисия, също подпомагат дейността му, което заедно с всички останали механизми, включително и за публичност и прозрачност, ни дава необходимата увереност, че фондът ще работи правилно, законосъобразно и в интерес на всички. Фондът на фондовете ще управлява ресурса от европейските оперативни програми, предвиден за финансови инструменти през програмния период 2014-2020 година. Целта е различните оперативни програми, които са насочени към една и съща категория бенефициенти, да бъдат обединени и да достигат до тях като пакет. Тоест връзката между потребностите на бенефициентите от различни инструменти за финансов инженеринг и това, което се предлага под различните форми на финансов инженеринг, именно чрез инструмента на фонда на фондовете, който ще оперира на територията на Република България и постоянно заедно с ръководителите на управляващите органи, които са част от неговото управление и с управителния съвет на дружеството, аз вярвам, че ще намерим най-добрата връзка между специфичните потребности, които нашите български предприятия, нашите български бенефициенти имат нужда и това, което се предлага, защото в нас остава впечатлението, че точно в тая посока са слабостите на изминалия предходен период. Горанов каза още, че правителството се старае да осигури ресурс от 50 милиона лева за коледни добавки за пенсионерите. Сметката показва, че за да може да създадат такива добавки към пенсиите на пенсионерите с доход до новия праг на пенсиите до 300 лева, са необходими около 51 милиона лева.